Кой съм аз, ако не правя нищо? Кой съм аз, ако не произвеждам? Кой съм аз, ако не съм в действие? Тези въпроси от книгата на Кейт Нортръп ме разтърсиха, защото цял живот съм била човекът, който прави и постига. На 20 вярвах, че сила означава едно. Да можеш още една тренировка, още малко натиск. Аз съм спринтьор. Моят голям парадокс беше, че да бъдеш бърз, трябва да умееш да бъдеш бавен. Можеш да имаш желязна дисциплина и пак да се движиш срещу собствената си биология. Природа не работи ли не? Защо очакваме ние да го правим? В момента съм в залата, в моята лутеална фаза. Това е периодът, в който тялото ни говори различен език. Прогестеронът се вдига, сънят се променя, задържаме вода. Мъжкият бизнес свят ни учи да натискаме още, но аз избирам да намаля. Не защото съм слаба, защото мисля стратегически. Силата не е въпрос на натиск, а на разбиране. Това е просто извадка от новата ми статия. Поделих я в предприемаческа среда, в която участвам и виждам колко дълбоко докосва хората там. Вие също може да я прочетете в профила ми. И ако сте готови да спрете безсмисленото блъскане и да подредите тялото и бизнеса си по вашите правила, отварям точно 2 места в моето индивидуално менторство. Прочетете статията ми и ми пишете на лично съобщение. Бъдете силни!